Здравейте, приятели! В днешния епизод ще си изработим тази супер яка вазичка. Останете до края на видеото, за да разберете какво ще ви бъде необходимо от онлайн магазина на M-Art. А междувременно последвайте ни в другите ни социални мрежи, като Instagram и TikTok, които ще откриете долу в описанието. Нека да започваме! И така, приятели, необходимите материали, които ще ви бъдат нужни за днешния епизод от онлайн магазина на M-Art са тези цветни клечки, които вървят в комплект по 20 броя. Аз съм взела 2 пакета, общо правят 40. Ще ви трябва едно стъклено бурканче, което да е с малък диаметър. Може да ползвате и картонена чашка, например. Тук имам един комплект с горски мотиви от Fields, както и слънчогледи от същата материя. Имам една лента и имам шнур канап 6 цвята, с които ще придобием завършен вид, и любимия ви пистолет с горещ силикон. А сега, приятели, нека да се захващаме за работа. И така, запретваме ръкави и хващаме пистолетът ни с горещ силикон, като си правиме по 2 точици и с помощта на цветните пръчици залепяме и се стремим да са едни до други. Разбира се, на равна дължина и по възможност различни цветове. И така, приятели, след като сте облепили с клечките, моя съвет е да си вземете 3 пакета клечки. Да не си взимате 2, тъй като на мен не ми стигнаха и има малко празни пространства. А сега ще се опитаме да оправим това нещо, като ще си залепим от ето тази лентичка. Ще ми трябва ножица, която не знам къде сложих. Ето я тук. Добре. Измерваме си. След което залепяме и от долната страна. Започваме да декорираме с филц мотивите ни. И ще захванем за по-празните пространства. И между тях можем да добавим листенца.
и гъбки по синята лентичка. Между слънчогледите. След което продължаваме с листенцата. И след като сме решили, че сме приключили с филца, си избираме какъвто цвят пожелаем. Ще избера розово. Розов канап. Може да бъде и двуцветен. Розово с зелено, например. Изравняваме ги. След като сме си избрали подходящ канап и сме го изравнили, слагаме вазичката да легне и завързваме добре една панделка. То вързваме на възел. След което сте готови да декорирате с, в случая, аз съм си избрала здравец. Ето по този начин, вкарвате си го в бурканчето. Хоп, хоп. И ето по този начин имате завършена вазичка от филц, малко цветни клечки, малко цветна лентичка и, разбира се, канап. Сега е момента да се абонирате с камбанката, за да не изпускате нищо от новите ни видеа. Днешните артикули вижте на mart.bg, а от мен чао и до нови срещи!